Откритата европейска купа по джудо беше за мъже и жени и събра в столичната зала Арена Асикс състезатели от 45 държави. България бе представена от 31 мъже и 12 жени, като на татамито излязоха всички водещи джудисти. Капитанът Ивайло Иванов, Янислав Герчев, Денислав Иванов, Марк Христов, Борис Георгиев, Ивелина Илиева, Габриела Димитрова, както и много млади състезатели. Сред тях бяха и петима пазарджиклии. Нашите състезатели се представиха доста добре, въпреки че това са малки още за този форум. Колко участници имаш? От Пазарджик ние се представихме с 4 участника при мъжете и една участничка при жените. Какво беше за тях това състезание? Това състезание за тях е първи по-голям форум за мъже, те са младежи още. Доста силно състезание, все пак олимпийска квалификация, но нашите състезатели се представиха доста добре, въпреки състезанието беше много силно. Много ценен опит е било състезанието за пазарджишките джудисти. Състезанието в София беше за мъже. При това бяхме на лагер в София и там се подготвяхме за състезанието. Обаче то не премина много добре, загубих в първата среща. Какво успя ти да научиш, гледайки останалите? Опит, всяко състезание дава много опит. Аз си видях грешките и сега с тренировки ще си го правя. За следващото състезание вече съм по-подготвен. Това беше първо състезание при мъжете и взех една среща, което срещу доста по-големи от мен на възраст конкуренти. Усетих, нали, какво е да си на голямото тъми сред мъжете. Беше добре народна публика при родителите ми. Научих, че имам още доста, за да стигна тяхното ниво, но не е невъзможно. Сега за състезателите от Кодокан предстои участие на турнир по самбо. Сега ни предстои държавно състезание по самбо за мъже и жени, което ще се проведе в Панагюрище този уикенд. Ще вземем участие с пълни отбори и се надяваме на много медали. На много медали се надяват и състезателите на спортен клуб Кодокан.